Здравейте, приятели! Днеска ще бъда в баба. И то не онази баба, която е ей там, по-нататък някъде. Не знам на къде се учи, а в червения блок. Сега ще ви покажа точно коя. В момента бягам тук е супер студено. Ей, този блок. 12 етажа. Тук има много неща, има котки. Ето. Има малки. Ето. Видяхте котката? Видяхте ли я? И сега ще се кача по асансьора. Извинете, да оставя това бутончето за асансьора. Бутончето. Асансьора побира някъде 500 кг. Аз съм 20. Това някъде. Добре, влизаме в асансьора. Добре, стигнахме към 4-тия етаж. Следваме 2 минути и 5 секунди. 28, 9, 10. Сега тук ако шум... толкова нещо машина. Добре, приятели, ето ви входът на баба. Ще се видим после. Чао!